Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате и темите, които ви вълнуват и разискваме в тези кратки сесии, които правим на нашия сайт Купес1. Въпросът, който сега е изпратил Бранимир Марков, е свързан като цяло с работата на отборите в тестовете, като той се интересува по принцип има ли някакви правила, как стои въпроса с стратегиите, как се отчитат времената, може ли да има различни подходи при по-малките, при по-големите отбори. Слуховете за трите различни задвижващи системи на Рай, кой ще е печелившия продукт. Общо взето малко повече информация по тези теми. Значи, наистина, тестовете като цяло са много коментирани от голяма част от хората, но малцина знаят, че при всеки един отбор подготовката на самите тестове има различна специфика. Специално тази година са само 8 дни изпитания преди началото на шампионата. Огромната цел пред по-голямата част от отборите, пак казвам, пред по-голямата част от отборите, не пред всички, беше да бъдат направени колкото може повече километри в Барселона, за да се провери в максимална степен работата на всеки един компонент. Било той вече утвърден като място, като позиция в шасито, като начин на работа, било като идея за това дали да бъде интегриран, дали да бъде развит още, изобщо какво се случи. И ако поставим като основна цел за отборите продължителността на тяхния престой на пистата, повече обиколки, повече данни, които да се натрупат, да, Мерцедес вероятно имаха преднина. Но пак, нали, говоряки за различния подход, я да кажа, че не при всички е така. Значи имаше отбори като примерно Force India или като Toro Rosso, които просто тестват на парче различни нови компоненти, нямат възможността, ако щете, дори да престоят толкова дълго време на пистата, за да изследват всички параметри, а просто един след друг подреждат своите идеи, които трябва да бъдат изследвани. Значи, така най-грубо да подредя, може би, разказа си за това как работят повечето екипи на тестовете, трябва да кажа следното. Специално в Барселона сутринта огромната част от отборите тестваха аеродинамични елементи. Първите дни особено съпоставка между данните, които имат от аеродинамичния тунел с това, което става на пистата. До обяд специално предимно аеродинамика и сравняване на данни, защото в аеродинамичния тунел се получават примерно ни данни за притискане на предното крило на пистата, трябва да се получат същите, вече, нали, корелацията трябва да се припокрие, да се видят същите резултати. След като така приблизително напипаме нещата в аеродинамиката, започват изследванията за работата на гумите, за работата на задвижващата система, консумацията на гориво, топлинните ефекти. След обед, тогава, когато е по-топло в Барселона, когато слънцето напече, въздуха е с по-висока температура, започват изследванията на топломена вътре в цялата система, работата на електрониката и всички останали компоненти. Казвам всичко това съвсем принципно като начини на работа. След това започват, нали, изследванията за работата на механиката, на окачванията, на гумите, на всички тези толкова важни компоненти, различните смеси. И вече към края на тестовете всички направиха симулации на състезателен уикенд с тренировки, с спирания в бокса, с всичко останало. Една повреда води и до това, че губи страшно много време, разстройват и се цялата програма. След това настройването на седалките, на кокпита към един пилот, към друг пилот. Барселона тази година почти всички имаха два екипа. Един работеше през нощта, подготвяше колите за следващия ден. Засичаха се дневната и нощната смяна на закуска, на вечеря, обменят информация и започват пак работа. В Мерцедес, когато виждаха колко огромен труд трябва да се свърши от самите им пилоти, още натовариха механиците, сменяха седалки, сменяха педали, сменяха всичко в колата, нали, която тестваха в обед, за да може единия пилот кара сутринта, другия кара след обяд. Няма някакви тайни в работата на всеки един от отборите на тестовете. Може би това, което също беше много интересно, специално тази година. Отборите имаха по един, по двама души, които записваха какво правят техните съседи, колегите им. Значи, обиколка,
с какво темпо, с какви гуми. Опита на отборите е такъв, че те, поглеждайки гумата, преглеждайки броя на обиколките, те знаят износването и преглеждайки времето, което колата е престояла между две сесии, между две серии от обиколки в бокса, знаят дали е зареждане, дали не е зареждане. При определени конкретни ситуации на пистата също се вижда какво е теглото и дали подскача, дали не подскача. Всичко това се сравнява. Има камери, които следят поведението на автомобилите. След това налагат се върху тези видими впечатления, които имат отборите, се налагат записите от звука на автомобилите. В какъв режим е бил, дали е бил горе над 10 500 оборота, под 15 000, 12 000 или с колко, горе-долу. Намира се средното темпо на движение. Всичко това се прави от огромни екипи, които голяма част от тях стоят и в заводите. Те просто получават цялата тази информация, систематизират и има софтуер и започват да отчитат къде са другите. И затова още на втория, на третия ден физиономите на хората започват да ви казват кой къде се намира. Виждаш лицата в Мерцедес, виждаш лицата в Ферари, виждаш лицата в Макларен, виждаш усмихнатите лица в Рено, в Редбул. Редбул – уникален нов компонент, примерно боята. Тази аеробоя, която те имат в момента, която е матова, която е с едни микроскопични гръпавини, тя дава по-добро оптичане във въздуха, в крайна сметка. Вероятно всички ще отидат на подобен тип бои само след състезание или две, ако не успеят да направят подобни неща още за Австралия. Значи има един куп неща, които всички изследват по време на тестовете, които анализират. Педро де ла Роса каза нещо изключително интересно в Барселона, пак в тая връзка. Значи той каза, всеки един може да направи обиколка в момента, в който е конфигурирана колата му, за приблизително 5 десети от секундата, ако натисне на трети завой в Барселона. След влизането, след първия есъобразен завой и този широкия трети огромен завой, който товари страшно много предна лява гума. Значи, ако някой натовари предна лява гума и след това се привере в бокса, смени я и започне отново, той ще даде страхотно време, 5 десети от секундата. И веднага започват коментарите, ама какво стана ми? Просто пилота е решил, че това е последната обиколка на този автомобил, товари го и записва най-доброто време. Като цяло пак Барселона е много специфично място. Значи между 9 и 11 часа са най-добрите условия на пистата. Нищо, че е по-студено. Просто не духа. Следващия момент започват да духат едни ветрове, които идват от морето. Там през една планина има. И просто променят конфигурацията на автомобила. Така че тестовете са нещо безкрайно интересно, но пак казвам, много трудно за анализ. Не бива хората се хващат за всяка една обиколка, която се прави. В крайна сметка, пак ви казвам, отборите са перфектно наясно с това, което се случва. Естествено е, че вече и така колеги на високо ниво, хора, които се занимават със спорта, запалянковци като вас, които следят отвътре нещата, бързо започват да се ориентират в тази картина, започват да се преизчислява приблизително серията от обиколки, количеството горило 10 кг, 3 десети от секундата, 10 кг горило повече, значи 3 десети от секундата по-бавно темпо в обиколка и се подрежда пъзъла. Не е чак толкова трудно, но от друга страна, наистина, никой никога не знае точно кой какво прави, защото има случаи, в които и автомобилите са с по-ниско тегло, по-малко количество гориво, с аеродинамични елементи, които са забранени в състезанието и не могат да се използват. Тъй че, нека да видим Австралия, дори даже не Австралия, както каза Лунсо в Барселона, нека минат Австралия, още 3 състезания след това и тогава вече мисля, че картината ще бъде напълно, напълно ясна. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.